Накрая на преговорния маратон от Продължаваме промяната са готови да пресекат финалната права за съставяне на правителство. Не са големи разминаванията. Реалистично казахме, че тази седмица очакваме да получим мандат и следващата седмица да го представим изпълнен. Параметрите по споразумението вече са одобрени от БСП. Между нас и мандатоносителя няма разминаване. Чакаме одобрението от другите евентуални коалиционни партньори, за да сме сигурни, че всичко е решено окончателно и ще свикаме Националния си съвет. От Има такъв народ също са готови да бъдат партньор на управляващите в следващите 4 години. Червената линия е линията на коректност, почтенност, на единни стандарти и на това наистина нещата да бъдат обсъдени коалиционно. И когато се каже, че се избира отбор А клас, така наречения, то да бъдат положени на масата абсолютно всички от тези CV-та, които са от отбор клас А. Изборът на отбор обаче е станал повод за несъгласие от Демократична България. По техните думи, техническо. А финални штрихи в коалиционното споразумение са нанасени до последно. Има риск при съставяне на правителство да се получи ситуация на партийна феодализация на отделните министерства. Предупредили сме това за това мандатоносителя и ще направим необходимото за корекции в коалиционното споразумение, да има гаранции това да не се случи. Когато министъра по собствена воля и само той може да си определя екипа, и той е една политическа сила, нали се давате сметка какво може да се случи. Конкретно притеснение Демократична България имат в сектор сигурност, където бяха сменени всички шефове на служби от вътрешния министър, спряган да остане и в редовното правителство – Бойко Рашков. Очертава се, двамата министри на вътрешните работи и на отбраната, новите, които да бъдат, бяха министри на служебното правителство. Така че балансите са необходими. Ако коалиционното споразумение бъде подписано, парламентарното мнозинство на четирите партии в коалиция ще бъде от 134 депутати.